Добре дошли на урока по изваждане. Нека си припомним първо събирането. Ако кажех 4 плюс 3, какво би означавало това? Какво ще се равнява това? Имаше няколко страни, от които можехме да погледнем на проблема. Можем да кажем, че имам 4 кръга и прибавяме още 3. Можем да кажем, че имам 4 лимона за закуска. 1, 2, 3, 4. И да кажем, че имам 3 лимона за обяд. Така, мислете като за 4 плюс 3. Колко лимона тогава съм изяла? Събираме 4 плюс 3. Ето, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тоест, изяла съм общо 7 лимона. От друга страна, можехме да погледнем проблема и така, като начертаем линия с числа или числова ос. Ще начертаем с жълто, тази не е достатъчно широка. Все пак говорим за лимони. Така че да кажем, че това е нашата числова линия. Ако започна от числото, нека всъщност първо да напишем числата. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Така, можете да мислите за това. Ние сме на числовата ос. Ето тук е числото 4. И сега ще увеличим числовата линия с още 3. 1, 2, 3 и стигнахме до 7. Така че може да се каже, че ако имам 4 лимона и добавя още 3, се получава също 7. Но какво е изваждането? Не трябва да губим време, говорейки за събирането, така че нека да вземем като пример, само че ще сменим цветовете, за да ви е по-интересно. И така, да вземем 4 минус 3 за пример. Изваждането или минусът е обратното на събирането. При събирането правим нещо в повече, добавяме нещо. Докато при изваждането, това, което правим, е да намаляваме, вземаме нещо. Примерно, ако започна с 4 лимона, да кажем, ето имаме 1, 2, 3, 4 лимона в една чиния, изваждаме 3, ако кажем минус 3, така че може да ги ям тези 3 лимона или да ги дам на някого, но махаме просто, ето този, този махаме и този. И какво остана? Колко лимона ни останаха? Този единствен е, който не е зачертан, така че не остана само един лимон. Не е задължително точно този да е останал, но просто 3 ги няма. Можем да използваме пак същата жълта числова линия. Да речем, че ето това е числовата ми линия тук. Ще напишем същите числа. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Разбира се, числовата линия може да продължава до безкрай. Няма като нещо такова като най-голямо число, но просто ние си намисляме едно голямо число и стигаме до там. Затова чертаем тази числова линия до 7. Но както и да е, да се върнем към изваждането. Така започваме с 4 лимона. Нали? Така, ето ги тук. Когато прибавихме към 4, добавихме 3 лимона на числовата линия. 1, 2, 3, добавихме и стигнахме до 7. Сега трябва от 4 да вземаме 3. Тоест да намаляваме. Трябва да намаляваме общия брой на лимоните, които имаме. 1, 2, 3 и стигнахме до 1. Така че да се върнем. Когато от 4 започнахме да махаме 1, 2, 3 лимона, стигнахме до 1. Но да преговорим. Събирането е когато правим нещо в повече, а изваждането е когато махаме нещо. Числовата линия в единия случай показваме как увеличаваме и от 4 стигнахме до 7, а в случая на изваждането намаляваме от 4, намаляваме с количеството, което вадим, в случая намалихме с 3 и стигнахме до 1. Друг вариант да видим задачата. Да кажем, имам 1, 2, 3, 4. Имам
нов химикал и понякога не пише добре. Да кажем, че имам 4 ябълки. Ето това е нашия пример. И изяждам една от тях. Така че едната от тях трябва да я махнем. Колко ябълки ще ми останат? 4 минус 1 е равно на 3. Ако го направим на числовата линия, от 4 махаме 1 и стигаме до 3. 4 минус 3 е равно на 1. И 4 минус 1 е равно на 3. Може да кажете, добре, че не избрах друг пример, но не е това. Решението е винаги вярно, но не е в това какви числа избирам. И така, откъде идва това? Не искам да ви обърквам. Извинявам се, ако ви обърках, но ще ви покажа нещо интересно. Колко прави 3 плюс 1? Това е лесно, ще кажете. Според законите на събирането, започваме от 3 на числовата линия и добавяме 1 към него и така стигаме до къде? Стигаме до 4. 3 плюс 1 е равно на 4. Или пък може да започнем от 1 на числовата линия и да добавим 3. 1, 2, 3 и също ще стигнем до 4. Така че можете да стигнете до отговора и по двата начина. И по двата начина се получава 4. Какво означава това? Ами, много неща, които написах тук, са свързани помежду си. 1 плюс 3 е равно на 4. 3 плюс 1 е равно на 4. 4 минус 1 е 3. По същество 4 минус 1 и получаването на 3 е същото като 3 плюс 1 е равно на 4. Това твърдение казва, че ако добавя 1 към 3, получавам 4. А ако взема 1 от 4, получавам 3. Така че ако започна от 4 и се върна назад, получавам 3. А това означава, че ако започна от 3 и се преместя 1 напред, получавам 4. Надявам се, че придобихте малко интуиция за това какво е изваждането. В следващото видео ще решим колкото се може повече задачи с изваждане. Толкова, за колкото ни стигнат 10 минути.